Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с документално-публицистичната поредица Дневниците на уфолога на Българска национално-патриотична телевизия СКАТ и с мен Стамен Стаменов. Тази вечер съм ви приготвил една хроника, която е много интересна, защото ние визираме едно време, от което практически стартира най-голямото предизвикателство на 20 век, а не само за 20 век, а и до ден днешен. Става въпрос за епохата, от която започна така наречената драстична намеса на някои извънземни сили в живота на планетата Земя. И това естествено стана в резултат на ядрените бомби, на двете ядрени бомбардировки, които Америка извърши над японските мирни градове Хирошима и Нагазаки. Значи точно тогава се оказва, че е разклатена мрежата, не само информационната, но и ефирната мрежа на цялата Вселена, защото корпусът за бързо реагиране на достатъчно космически сили беше вдигнат. Какво стана тогава? Искам да визирам два важни момента и две важни точки с две важни дати. Датата, която е най-важна за нас и остава Розуелската катастрофа от 2-4 юли 1947 година. Но забележете, уважаеми зрители, вие, които много добре сте запознати с хронологията на събитията, свързани с тези изключителни събития от това време, искам да ви кажа, че 1947 година не беше случайна година за цялото човечество. Защото малко след експеримент Филаделфия, който беше проведен 1943 година на 12 август с американският есминец на американският военно-морски флот Елдрич, тогава, ако си спомнят тези от вас, които сте запознати с това събитие, под ръководството на Никола Тесла беше проведен невероятен експеримент, защото за първи път беше използвана неговата мощна намотка или така наречените намотки на Хелмхолц, бяха вързани в тип звезда, за да бъде възпроизведено свръхвисоко напрежение, в резултат на което се получи изумителният феномен на телепортация на огромно земно тяло. Значи, 43-та година беше изключително важна за човечеството в областта на една невероятна технология, наречена проби в пространство-времевия континуум. 45-та година се проведоха двете ядрени бомбардировки, а 47-та година стана катастрофата в Розуел. Тогава човечеството все още имаше колективен начин на живот. Тогава все още имаше разбирателство, защото Втората световна война, уважаеми зрители, малко или много беше сплотило човечеството. Тя беше показала безумията, които могат да доведат до унищожаване дори на нашата цивилизация, въпреки че тогава ядрената ера все още не беше започнала. Но нека след малко, като запуснем видеоматериала, да видите за какво става въпрос. Видеоматериала е от нашият сънародник в Испания, който живее в град Барселона, Петър Симеонов. Неговото студио под заглавието Пешаков много често ни изненадва с уникални видеодокументални неща. Аз бях в Съединените щати и там забелязах, че трима българи поддържат изключително свежа информация за територията на Съединените щати по темата на идентифицирани летящи обекти и извънземни цивилизации. Тоест, просто искам да ви подскажа, че българите сме уникални по отношение гребена на информацията. Ние никога не сме пропускали най-важните неща, които стават като събития в нашия свят. Независимо от това, че сме малка нация или независимо от това, че сме малка територия, ние разполагаме с висота на духа, която винаги ни е пращала най-отгоре, за да гледаме най-отвисоко. Става въпрос за нещо изключително интересно. Защото когато Розуелската катастрофа е вече в ход, когато американските военни все още не бяха се упомнили какво всъщност е станало и когато американското разузнаване се усеща, че тук става въпрос за нещо изумително и никога не бивало в най-новата ера на човечеството, тогава Хари Труман, въпреки че
Съветският съюз и Съединените щати не беха влезнали в реално противоборство на надпреварата във въоръжаването, т.е. двете социално-икономически системи не бяха влезнали в реалното свое противоборство и сватката все още не се беше захванала, тогава, както ви подсказах, имаше сговор между държавите и между великите сили. И чест прави на Хари Трумен, че той пръв дига телефона на Йосиф Висарионович Сталин и оповестява, че на територията на Съединените щати е паднал неидентифициран летящ обект или по-точно. Тогава тези неща не са наричани така. Това, което ние днес знаем като НЛО, влезна в действие чак в средата на 50-те години. Но тогава буквално Хари Трумън е казал: ние разполагаме с паднал извънземен кораб на наша територия. Йосиф Висарионович Сталин светкавично извиква Сергей Павлович Каралев и го пита: ти как мислиш, е ли възможно извънземни сили да достигнат Земята и да направят някаква интервенция с цел да ни завоюват? Сергей Каралев е мислил достатъчно, но не е дал точен отговор, защото малко след това Йосиф Висарионович Сталин е сложил достатъчно видеодокументална хроника като фотографии на това, което е намерено в ранчото на Мак Брейзъл. Значи, оказва се, че това нещо Каралев много бързо е преценил какво представлява. И той потвърждава, че фотографиите действително принадлежат на тяло на летателен апарат, който не е от земен происход. Но преди да продължа с своя коментар, защото искам да направя две изключително важни заключения, ще помоля оператора, уважаеми зрители, да видите и вие за какво става въпрос. И още един път искам да благодаря на нашия сънародник Петър Симеонов, който ни изпрати този видеодокументален материал от Испания. Руснаците обаче не остават по-назад. Докато американците прибират под крилото си Вернер фон Браун и колегите му, в Съветският съюз са прехвърлени насилствено над 2000 нацистски учени, които са принудени да работят за каузата на комунистическия режим. Впрочем, съвсем скоро в Русия беше разсекретен документ, който недвусмислено потвърждава, че Сталин е бил информиран от Американското военно министерство за инцидента в Розуел. Дори тогавашният президент на САЩ Хари Трумън решил лично да информира лидера на СССР. Както той, така и Сталин се вълнувал само от един въпрос. Ако това, което било открито в Розуел, е извънземен космически кораб и пришелци от други светове действително съществуват, то това не означава ли, че рано или късно могат да нападнат. Според Сталин, при такава възможност, двете държави трябвало да обединят усилията си срещу защита от нов, но този път извънземен враг. Между двамата лидери започнала тайна кореспонденция. Всъщност, ето част от едно писмо на президента на САЩ Хари Трумън до лидера на СССР Сталин. Ще повторя своите уверения към вас, че искрено желая и съм уверен, че това е желанието на народа на Съединените щати да работят заедно за възстановяването и поддържането на мира. Аз съм уверен, че общите интереси на нашите две страни са по-висши от разногласията между нас. Впрочем, тези общи интереси са ни вече познати. Става въпрос за НЛО. Сергей Куралев, който е бил един от доверените хора на съветският лидер, разказва как бил спешно извикан в Кремъл. Когато влязъл в кабинета на Сталин, на бюрото му били внимателно подредени множество фотографии, чертежи и схеми на НЛО. Сталин поискал от него внимателно да получи материала и до два дни да му докладва анализа си. След 48 часа Куралев доложил на Сталин, че информацията, представена от Американското военно министерство за инцидента в Розуел, била недостатъчна. Сергей Куралев съставил доклад, в който недвусмислено подчертал, че НЛО, освен че са технически непознати летателни апарати, но не представляват заплаха като нов вид оръжие, тъй като науката до тогава не позволявала да се създаде нещо подобно. И добавя, че проблема с извънземните посещения трябва да се изследва сериозно. От този момент всяка информация за контакт и наблюдение на НЛО е била дълбоко засекретена. Всъщност, секретните разследвания върху феномена НЛО били причината за сключване на тайно споразумение между СССР и САЩ, което дало началото на усилена програма за завладяване на космическото пространство около Земята.
За целта обаче били нужни огромни финансови средства и за двете държави. Решението е било просто. Създаването на изкуствен страх над населението на Земята от ядрена война. Така започнала всъщност не само така наречената студена война, но и най-голямата лъжа в историята на човечеството. Докато светът тръпне от несъществуваща заплага от Трета световна война, правителствата на СССР и САЩ започват най-крупното изнудване на собствените си граждани за набиране на финансови средства. В края на 40-те и началото на 50-те години била стартирана световната пропаганда в медиите, чиято цел била да внуши на човечеството, че СССР и САЩ са новите връщуващи държави. Тъй като общественото внимание било насочено умишлено към изкуствена омраза между капитализъм и комунизъм, позволило на САЩ и СССР да създадат ЦРУ и КГБ. Като в най-висшите ешелони на тези организации били поставени строго секретни екипи от експерти, чиято единствена и основна задача била да се разследва и обменя информация, свързана единствено и само с НЛО. Най-известният днес такъв екип бил създаден на 24 септември 1947 година със заповед на президента на САЩ Хари Туман. Той заповядал на секретаря на отбраната Джеймс Фореста да задейства операция Majesty 12. Казахме всичко това до тук, за да стане ясно, че световната история, налагана ни до днес още от ученическата скамейка, е една огромна лъжа. В този филм обаче няма да се пускаме в подробности в тази насока, защото това ще стане в следващата серия на Сериозно за НЛО. Всъщност, нека продължим по темата, която вече започнахме. До тук разбрахме, че както на американската, така и на руската космическа програма начало са дали учените на Третия Райх. Оневинен от криминалното си досие по проекта Кламер, Вернер фон Браун започнал работа по създаването на ракета-носител, която трябвала да изведе човек в космоса. В същото време обаче група от астрономи предали доклад на Американското военно министерство, че са засекли и фотографирали странни светлини и сенки по повърхността на Луната. Тези данни станали приоритет както на американците, така и на руснаците, които също притежавали подобна информация. След тайно заседание през 1948 година, двете световни сили решили, че НЛО притежават стартови бази на естествения спътник на Земята. Най-голям интерес предизвикала обратната страна на Луната, която винаги остава невидима от гледна точка на планетата ни. Паниката от извънземна атака се засилила още повече в ЦРУ, когато през 1952 година формация от НЛО зависнала над Вашингтон. Този инцидент е документиран както на фото, така и на видеозапис. Всъщност, нека го видим сега. Всъщност, през същата 1952 година НЛО е било наблюдавано на Белия дом две седмици подред. На 26 юли 1952 година над националното летище на Вашингтон пилотът Кейси Биерман разказва как точно когато излетял,
пита контрол на полетите дали вижда каквото и той. В този момент дежурен в кулата е Хауърд Копли, който днес е на 87 години. Das Objekt hatte einen flachen Boden und war oben gewölbt. Es hatte rundherum Lichter an der Außenseite und war etwas kleiner als das Passagierflugzeug. Този обект бил засечен и от радарите. Всички, които били дежурни по трафик в онази нощ, са наблюдавали НЛО, рещо се над летището. Es flog ein paar Runden, mehrmals, stoppte außerhalb des Platzes, ging hoch und runter, mehrmals, und dann flog es hoch und verschwand schließlich in westlicher Richtung. НЛО обаче зачастили появата си не само над САЩ, но и над СССР. Проблемът се задълбочил още повече, когато непознати летящи обекти били засечени все по-често на тестовите полигони, където се осъществявали експериментите с ракетите, които трябвало да изведат човек в космоса. Съществува документ на ВВС на САЩ още от 1947 година, подписан лично от генерал Плайник, в който ясно се подчертава, че НЛО са истински, а не измислени и въображаеми. Лично генерал Плайник ги описва. Видяхте, уважаеми зрители, колко важни моменти има в този видеодокументален материал, нищо, че е само 10 минути. И точно заради това искам още един път да благодаря на нашия сънародник, господин Петър Симеонов, който работи и живее в Испания, за това, че направи този жест за Българска национална телевизия СКАТ. Трябва да ви е ясно, уважаеми зрители, че тези моменти са наистина паметни за цялото човечество и за цялата цивилизация, защото ще ви кажа нещо изключително важно. Тези от вас, които са свикнали да мерят историята малко повърхностно или малко неадекватно съобразно динамиката и на процесите, искам да им кажа, че точно от тогава започва една драматична игра, която се води и до ден днешен. Игра със съдбите на милиарди човешки същества. Какво имам предвид? Имам предвид простата истина, че след катастрофата в Розуел до 1962 година на територията само на Съединените щати са катастрофирали над 20 кораба, от които са били извадени над 60 трупа, включително на двама извънземни живи. Представете си за какво става въпрос. От тогава започва една невероятна конфигурирана много добре в пространство, времето, машинация, която продължава и до ден днешен. Видяхте от документите, че въпросната свръхсекретна организация Majestic 12 е създадена наистина през 1947 година под ръководството на президента тогава на Съединените щати Хари Труман и целият негов екип. А в последствие следващият президент, генерал Дуайт Айзенхауер, просто ще продължи играта, но като включи в нея и представителите на финансовия капитал. Визирам точно Дейвид Рокфелер. Това лице играе изключително пагубна роля в историята на нашата човешка раса днес. Ще направя едно специално предаване по този повод, за да се убедите, че това, което говоря тук в това студио, е самата истина. Но сега да се върна на позицията, която трябва да знаем ние като съвременници или по-точно като потерпевши на всичките тези изумителни безумия, които се извършват зад нашия гръб. И аз си представете, скъпи приятели, че точно това е повода или по-точно предизвикателството извънземна намеса и интервенция в живота на цивилизацията да постави въпросът пред свръхсилите така, както например Хамлет, да бъдем или да не бъдем, да бъда или да не бъда, ако въпросът се постави така. Значи, ние фактически сме наблюдавани, следени и интервирани от разум с много по-висока развита техника и технология, естествено, оръжия и оръжени системи от нас. Е, щом като това е така, подтекстът на великите сили в лицето на управлението им,
визирам Съветският съюз, Съединените американски щати тогава, не е ли просто те да си кажат, ага, те сега не ни нападнаха наутре, какво им пречи да не ни нападнат? Те сега направиха тези катастрофи, хвърлиха си корабите, защото действително има такъв момент. Съмнение, че извънземните сами си хвърлиха корабите върху земята, за да можем ние да отреагираме малко по-адекватно или по-точно, за да можем да озреем много по-бързо, отколкото се развивахме бавно и протяжно в не в вековете, а в хилядолетията, толкова дълго време. Значи, щом като тези сили са факт, всеки един ръководител, особено на свръхсила, би си казал, ние трябва да им противостоим, ние трябва да можем да им противодействаме. И този въпрос продължава да стои, като да виси като дамоклев меч над нашите глави, скъпи приятели, и до ден днешен. Какво става от тогава? 47-ма година става катастрофата, лятото, а в края на годината, на същата тази 47-ма година, Америка се подготвя за решителната операция за десант на южния материк, на Антарктида. Знаменитата експедиция на професор Ричард Бърт беше осъществена точно и с цел благодарение на това, че американското разузнаване разполагаше с изумителна информация за това, че фашистка Германия е разполагала с супер технологии и с супер космически апарати и това, че тя е ескортирала дори Адолф Хитлер, забележете, който се е прехвърлил на територията на Аржентина 45-та година и това днешното време го доказа и който доживява до 1971 година небръщолева глупости, защото световната конспирация не си поплюва. Тя просто си играе с нас. Тя просто, криеки информацията, прави такива маньоври зад гърба ни, че ни е бедна фантазията всъщност какво още се крие и какво ли още трябва да разберем ние, просто смъртните хора от тази планета. Защото тогава Адолф Хитлер е разполагал, както някои казват, с въпросното имплозивно оръжие и изглежда свръхсилата Съединените щати е решила да разбере какво всъщност Третия райх е откарал на континента Антарктида, защото конвоите под кодово наименование Вапирия са вървяли един след друг. Третият райх е имал над 100 подводници от тип Ю, които са развивали скорост под водата 4 пъти по-висока от подводниците на съюзниците. Еми, щом като това е така и щом като в края на войната нито една от тези подводници не беше намерена, забележете. Не беха намерени и технологиите, дори в Пенемюнде, когато съюзниците, естествено първо американците, англоамериканците стъпиха там, не можаха да намерят нищо от това, което търсиха. Тогава отговорът е логичен. Значи тези свръхсекретни технологии с невероятни възможности са откарани някъде. И разузнаването подсказва, пътят води към леденият континент Антарктида. Операция Хайк Джъмп, проведена от Пентагона и под ръководството на генерал професор Ричард Бърт, завърши твърде трагично, защото точно там се изявиха високи технологии от непознати на човечеството възможности. И какво става по-нататък? Мислете сами. Тогава и Съветският съюз е изпратил експедиция на Южния полюс. И американците започват една много интересна надпревара, защото когато фашистка Германия, скъпи приятели, е разгромена и двете сили се стремат да приберат колкото се може повече германски специалисти за тях, да работят за тях и естествено колкото се може повече високо развита техника и технология. И двете сили взимат по нещо. Едните взимат това, това и това, другите това и това, това и това. Но се оказва на практика, че американците, след като първи стъпиха на територията на западната част на Германия, фашистка Германия, тогава са взели повече и по-важни неща. Защото в последствие, когато в 50-те години, 58-ма година беше създадено и Националното агентство по аеронавтика и космически изследвания НАСА, тогава се оказва, че фундамента на тази космическа организация е поставен от нацистски специалисти.
начало с Вернер фон Браун, и вие го видяхте в видеоматериала. И виждате ли сега, проследете ми мисълта на къде бия. Оказва се, че цялата тая офанзива или жестока феерия на надпреварата във въоръжението, която стартира от средата на 50-те години, е било нещо изкуствено. Една бутафория. Защото точно по този начин и двете сили е трябвало да мотивират огромни разходи в името на създаването на качествено различни технологии, оръжия и оръжейни системи от така наречените конвенционални системи, от така нареченият конвенционален вид. Обикновени пушечни оръжия. Това е конвенционалният вид. Без ядрените. И излиза на практика, че технологиите наистина са започнали да се развиват стремглаво и бързо. Още ще визирам още един факт в подкрепа на моите мисли. Още от средата на 50-те години на планетата Земя стартира и така наречената научно-техническа революция за човечеството. И мислите, че тези неща са случайни? Как така изведнъж след катастрофата в Розуел, 47-ма година, човечеството изведнъж тук така бързо направи полупроводниковите средства? Ако си спомня по-будните от вас, 48-9 година, някаква си там компания, не и помня името, в Съединените щати, започва да произвежда първите транзистори и след това бяха произведени в началото на 50-те години и интегралните схеми. Как така стана това изведнъж? При положение, че ние и грам понятия си нямахме от такива работи, а почнахме да произвеждаме полупроводникова апаратура. Значи работата отива в един много интересен дол, в една много интересна посока. Оказва се, скъпи приятели, че надпреварата във въоръжението и противоборството между двете системи са просто един параван, зад който или чрез който и благодарение на който са изцеждани огромни средства, финансови средства, с които са финансирани разработките на супертехнологиите, с които днес разполагат свръхсилите на Земята. Особено Съединените американски щати, след като подписаха договора 54-та година, договорът Греяда, и след като получиха от деградиралата регресивна раса грейовете технологии, за да си направят техните извънземни кораби с антигравитационни подемни системи. Следователно, съдете сами. И до ден днешен човечеството продължава да го яхат и да му изцеждат жизнените сили само в името на едно безумие. Защото днес технологиите, с които се разполага на нашата планета, имат за цел да съсипат биосферата. Визирам технологиите, чрез които бяха създадени геофизичните и климатични оръжия. Конкретно визирано технологията HARP. High Active Auroral Research Project. Това е абревиатурното значение на тази дума, но това няма нищо общо с истинското съдържание, на технологията HARP. Технологията HARP представлява чудовищна многофункционална оръжейна система, с която се поразява биосферата на майка Гея, с която се поразява човешкото общество, самият човек и естествено космосферата около планетата Земя. И това е постигнато благодарение на чудовищните средства, които са като съдрана, които представляват след съдирането на кожите и изпиването на кръвчицата на нещастното човечество. Аз разбирам всичко това да беше в името човешката цивилизация да расте и да се развива по един хармоничен божествен път и тогава да кажем, да, те скриха, но вижте какво направиха и ние сме една хармонично развита цивилизация, която няма никакви екологични проблеми, нито пък енергийни проблеми, която развива енергетика и овладява свободната енергия на Вселената и живее нормално и хармонично с законите на Вселената. Нищо подобно, нали така, уважаеми зрители? Виждате, че световният елит е жестоко болен. Той е психар. Ако има дебили на тази планета, идиоти и малоумници, това са същият този елит, който ни доведе до тотален абсурд. Защото днес ние ядем отрови, пием отрови, дишаме отрови. Да продължавам ли по-натам? И човешкият живот, след като генерално е обезмислен, съдете сами тогава в какво сме превърнати. В болтови и гайки на една жестока милитаристична световна машина, която се управлява от малоумници.
И тези малоумници ние наричаме, или по-точно повтаряме онова, което ни натрапват те, че били някакъв световен елит. След малко ще пуснем по този въпрос докъде ескалира драмата с интервенцията на така наречените регресивни извънземни върху нашия живот тук на тази планета. Ще видите докъде са стигнали нещата, скъпи приятели, но винаги съм ви повтарял. Не се плашете, възприемайте информацията хладнокръвно и анализирайте трезво. Бъдете будни и събудени, защото ни предстоят решителни събития, предстоят ни драматични преживявания, в резултат на които ще зависи дали в резултат на преодоляването им успешно, естествено, на които дали ние ще оцелем като раса или ще бъдем, или ще се самозатрием. Сами ще преценявате от тук натам, след като ви пусна още два видеодокументални материала. Но в заключение, в генерално заключение, преди да пусна вторият видеодокументален материал, скъпи приятели, е, че трябва да знаем едно. Нас ни измамиха. Нас ни мамат във всичко. Нас не само ни мамат. Нас ни троват. Нас ни унищожават, защото за тях ние, освен роби, дори това е титла. Ние за тях сме един излишен баласт за планетата. И не се очудвайте, че когато влизате в магазините и купувате примерно нещо, което го имате за нормален хранителен продукт, а той се оказва отрова, че това нещо няма да продължава още по-ескалирано. Защото ние действително няма какво да ядем. Защото няма от какво да го произведем. Говоря за качествената храна, която ние, това поколение, на което, в което влизам и аз, и предишните преди нас, ние помним вкуса на истинската храна, ние помним вкуса на истинската вода, ние знаем каква атмосфера дишахме преди да се развихри световният екологичен проблем. Е, щом като това е така, тогава не ми се мисли тежко ни за поколенията, които идват след нас, за дечицата и внуците ни. А да не говорим за онова, което се нарича чудовищна манипулация в областта на човешкото наукознание, въобще в човешкото познание. Съдете сами. И снощи съм имал тук в град Варна една невероятна среща с едно изумително талантливо дете. Дария от град Варна, трябва да ви кажа, направо ми събра очите в многоточие, защото това момиче успя като само 11 годишно момиче, което говори като академик с космическо образование. На мене са ми били необходимо 20 или 30 години, за да се изправя пред вас и да говоря така, а тя говори с лекота и отговаряше на всякакви въпроси на една многолюдна аудитория. Слава Богу, че космосът не ни е оставил. Искам да подскажа, че космосът няма да ни остави. Визирам светлите сили на космоса, които винаги са с нас и които винаги ще ни протегнат ръка. Стига само ние да се умеем да се групираме и да направим интегрална човешка структура в сферата на духа. Ето тук е и българската сила, приятели. А сега да помоля оператора да включим и вторият видеофилм с Стюарт Свердлов. Проследете много внимателно този материал. Okay, so who do you feel has been controlling the planet? Up until this last part of the 20th century, it was the reptilians who completely controlled everything that our civilization, our religion, our political system, until the Illuminati decided to break away from the certain factions. And you're calling this, you were calling this control a positive thing? No, of course not. No control is positive. Mind control is not positive. Any control that takes away free will is not positive. Okay, but originally you talked about the Illuminati being at war with the Dracos, and you're saying the Dracos used to run the planet and they're trying to take it back. And I mean, because I'm just curious where you're seeing the positive side of the Draco race. I'm not seeing any positive side of them. Okay. I can't see a positive. You know, it's like saying, is there a positive side of the Nazis? You know, it's like it's asking me the same kind of question. Okay, there but the factions, a lot of beings out there want to control this planet, not just them. Right. So when you're saying you're saying the Illuminati are working, in other words, we would all join the Illuminati if they were actually going to break away from the Dracos, in my view. The trouble is, they don't think that's really going to happen. But what's your view of the sovereignty of this planet and where it should be heading, for example? Well,
Well, that's the whole point of the work that I do. I think we should be in charge of ourselves without any outside influence or control. If we were to create the ability to take back our own minds and control our own experiences and remove the oppression or the victimization mentality that's pervasive on this planet, then all of this will not happen. Then we can remove all of these oppressors from our midst. That's what I would like to see. The Earth develop on its own, with its own mind pattern and its own connections to the God mind within, and develop independently, instead of being attacked and controlled by every force out there that has its own agenda. That's what I would like to see. Okay, well, that's very good to hear. What is your view of the stargates and the purpose behind the stargates on the planet? Well, that's, again, a question that needs to be delineated, because the original stargates that were put here long time ago by alien civilizations were for the agenda of those civilizations. The stargates that have been built by the current powers on the Earth, the Illuminati, have an agenda of control from this point of on the Earth to outside of the Earth. You know, as far as a method of traveling, it's an excellent method of travel. However, if that travel is for the purpose of conquering and destroying, then it's not a good purpose. Okay. But my understanding is that the various races that are here are also taking control, in other words, of various stargates, and that there is something of a war over those stargates, over the control of the stargates by various races. Are you aware of that? Well, that's what I had mentioned earlier about the war going on under the ground, where there's actually human beings fighting internal or inner Earth beings for control of such devices. One of them, of course, the biggest location was under Baghdad, and that's one of the main reasons why the U.S. invaded Iraq in 2003. There are yes. stargates everywhere, really. And many of them are created by our own technology. You know, anyone has the ability to transcend themselves at any point. You don't have to wait till 2012. You don't have to be in Sedona. You don't have to do any kind of magic. You have to open up your own mind and connect to the Oversoul and God mind within you. Then you can ascend and do and be, you know, as perfect as you can be. Unfortunately, I don't see many people on this planet doing such things. I see quite the opposite, but sure. You know, the thing is, the bottom line is, we need to take control of ourselves, and it needs to start with each individual. And you know, again, I go back to the point: like, who cares who's out there and who wants what? They all are against, you know, freedom. They all want to take away your rights. But you are allowing them to do that by the way you think and by giving up your energy. If you protect yourself and you deprogram yourself and you connect to the God mind within, then they cannot do that. And what about the idea? What about the idea that there are some positive beings that may be, in essence, fighting on our side for our sovereignty? Do you believe in that at all? I don't believe in that. First of all, if that was true, we wouldn't be in the circumstance we're in right now. Second of all, enlightened beings, if you will, or those who have good intentions, don't interfere, because they know that you're taking away the learning process of a civilization by interfering that way. So they allow each civilization to develop on their own, good and bad, until they come to a point where they have stabilized and know who and what they are. Then they communicate. But for beings to come and interfere, you know, that's like someone banging on your door and saying, hey, I think there's trouble in your house. I'm here to fix it for you. Move out of the way. You know, would you let that person in? Absolutely not. Well, why would you let some alien being take over your mind and your body because they're here to so-called help you when you don't know what their agenda is? Да, доста интересно беше. Това, доста интересно беше това интервю. Интервюто се проведе от Кери Касиди, ръководителка на проект Камелот в Съединените щати, и Стюарт Свердлов. Стюарт Свердлов е правнук на онзи Свердлов, който беше пръв министър-председател на Съветския съюз след революцията 1917 година. Този човек участва
и работи в по свръхсекретна програма на свръхсекретният проект Montauk в Ню Йорк. Тук господин Свердлов греши в заключенията си или по-точно в схващанията си, че светлите сили не се намесват, за да ни помагат. Господин Свердлов не е наясно какво всъщност става с космическите сили в космическото пространство. Мога само да ви кажа, че космическите сили на Галактическата федерация са взели твърде при сърце съдбата на цялото човечество. И че те не само са готови да ни помогнат, спазвайки обаче закона за ненамеса, точно както бруталните тъмни регресивни сили го правят, извънземните светли сили го правят деликатно, фино, дистанционно. Те ни стимулират. Те, ако искате, вярвайте, ни лекуват дистанционно. Те помагат на човешките същества сами да преодоляват тази драма, в която сме набутани от рептилии и грейове. Изобщо не се изхвърлям. Дистанционната ни помощ е невероятна. Освен това, факта, че предотвратиха 4 пъти избухването на ядрена война по време на противоборството между двете социално-икономически системи е предостатъчен. Аз имам десетки, стотици, хиляди факти, които говорят, че светлите сили на космоса са постоянно с нас. На тях ние не сме им безразлични. Защото сами разбирате, в момента и двата блока сили, т.е. светлите и тъмните, се борят или се води в космоса невероятна, невероятна тежка битка за всяка една човешка душа. За всяка една човешка душа. И едните искат колкото може повече да преминат на тяхна страна от нас, и другите искат колкото се може повече да озреем, да еволюираме час по-бързо, за да достигнем едно ниво, при което те реално ще ни подадат ръка и ще ни приемат като цивилизация за член на Галактическата федерация в галактиката Млечният път. Ето за това става въпрос. Ето за това ние хората тук, посветените, не само в България, а по цял свят, бием камбаната, за да може това заспало човечество един път завинаги да прозре, че нашата сила е в божествения дар и той се нарича дух и душа. Това извънземните от регресивен вид го нямат. Нямат го нито рептилиите, нито грейовете. Те нямат душа, нямат духовна висша система. И затова ни завиждат, и затова ни консумират. Те са безуглени, безочливи, брутални. И затова искат цялата планета да премине към зверската империя на Орион. Разбирате за какво намеквам. Ясно е, че ние днес трябва да от нас, защо брутално или по-точно, защо деликатно е най-точната дума, светлите сили на космоса работят с нас, дистанционно помагайки на всеки един духовно поел по пътя на еволюцията си. Защото те искат ние сами да постигнем нивото си. Ние сами да направим онова, което... Той заради това и експеримент Гея. Защото ние сме създадени за да се себе докажем. Да се докажем като духовни същества, които заслужават да им се помогне, които заслужават да имат бъдеще. Ето за това става въпрос. Ако в противен случай ние това не го докажеме, ще си отидеме марцина като редицата цивилизации в космическото пространство, които този изпит, на този изпит са се провалили. Сега, имаме още много малко време, предполагам, преди да запусна вас, зрителите. Искам да пусна и последният трети материал, който е драстичен. Той е с един знаменит гражданин на човек, на човечеството и се казва Уилям Милтън Купър. Чуйте какво казва пък той. И това всичкото добавя палитрата. Моля да запуснем и последния видеоматериал. I only have one message to give you. I don't care what you think of me. I don't care what you call me. I do care what you do with this information because it is important to our survival as a species. It's important to our planet. It is important for the world. What happens to me is of no consequence, and I knew that when I started this.
And over the last 17 years, I knew that someday I was going to have to get up and say this, whether I wanted to or not, whether I was afraid or not. Now I am here, and now it is done. And I feel an overwhelming relief. You now have the information. You can laugh at it. You can throw it in the trash can. You can burn my house down if you want to. But I am telling you right now, your future, your children's future, your grandchildren's future depends upon what you do with this information. Your own government is selling your children drugs. And you don't seem to care. Your own government has given away the power of the people, and you don't seem to care. There is an apathy that is running rampant in this country that is deadly. Whether or not there are aliens, we are truly now, at this moment, a nation of sheep. And ladies and gentlemen, I assure you that sheep are always led to the slaughter. But it does not have to be that way. There is tremendous power in knowledge. There is also tremendous power in secrecy. Take away that secrecy, you make sure that you're informed, and you can change things and stop fighting with each other. Thank you. Виждате достойните граждани на планетата, независимо към коя държава те се числят, как сами водят една изключително неравна битка. Този човек загина. Отрепаха го посред бял ден. Екзекутираха го точно както американците екзекутираха собствения си президент през 63-та година. Този човек отдавна не е между нас, но той остави знаме, от което ние трябва, под което ние трябва да вървим. Защото той много точно каза, ние сме нация от овце. Това се отнася за Съединените американски щати. И там народа е овчедушен в огромна част от населението. И тук е същата картина. Защото пропорционално, ако вземем нещата, в целия свят почти човечеството прилича на стадо овце, което го карат към кланницата. А особено тук, в нашата мила и нещастна държавичка, аз искам да се обърна за пореден път, скъпи приятели. Нека наистина да се отрезим, защото ние притежаваме невероятна сила на духа. Ние не случайно сме визирани, за да бъдем унищожавани. Затова ви моля, скъпи приятели, така наречените ядки, духовни ядки, ние ще създадем. Ние ще се обединим и ще направим онова, което се нарича чутовно дело. Как можаха апостолите, които подготвиха априлското въстание, да го повдигнат в само една шепа хора и да докажат на целия свят, че има там някъде си една България, един народ нещастен, който е изтерзан и унеправдан, който е унищожаван зверски. Днес картината не е по-розова от тогава. Нека да вземем съдбата в ръцете си и с това искам да подключиме, т.е. да обявиме телефоните за връзка с вас. Ето, телефоните са обявени. Заповядайте, задавайте своите въпроси. Смислово, точно и ясно. Дали ще е трудно този път? Ало? Здравейте, в ефир сте, слушам ви. По инерция дигнах слушал. Заповядайте, господин Кушаревски. Много ви уважавам, професор, и се радвам, че има човек, който казва такива важни неща в българския ефир. Благодаря ви. Искам да ви попитам, дали в България знаете да са кацали извънземни и да са посещавали представители на българското правителство, независимо в кой исторически период. Не визирам конкретно сегашните години.
Това ли е въпрос? Да, благодаря ви. Изключителен ви е въпроса. Кацания на наша територия, скъпи приятели, действително има и ще има. Но да предприемат космическите сили ход на контакт с нашите управляващи, те това не са го направили и няма и да го направят. Бъдете сигурни и напълно бъдете убедени в това. Вие сами си правете заключенията защо. Аз искам да подчертая, че космическите сили, които контактуват или които са кацали по планетата Земя, контактуват с обикновени хора и целят да подтикнат обществото към друг начин на организация. Да, това е реален космически процес. Той стои в основата на развитието на цивилизациите в космоса, включително и на нас самите, нещастното човечество от планетата Земя. Следващ зрител, заповядайте. Да, слушам ви. Професор Ставилов. Заповядайте. Искам да ви попитам, започнала ли е Третата световна война? Да, веднага ви отговарям. Третата световна война се води. Тя се води смесено и горещо, и тихо мълком. Имайте предвид, че формите и начините за водене на война, особено днес, века на големите технологии, са най-различни. И в момента човечеството е решително потерпевшо от ход на една жестока, тиха, коварна война. Отделно от това, което се случва в Украина, в Сирия, в страните от Близкия и Изток и така натам, трябва да се каже, че тези зли сили, които са ненаситни хали и които са се насочили на Изток, искат и правят всичко възможно да запалят Трета световна гореща война. Но Третата световна война е в ход. Следващ зрител. Заповядайте. Докато телефона примига, аз искам да кажа още нещо по този въпрос. Третата световна война, скъпи приятели, е набелязана още на първото заседание на така нареченият Билдербергски клуб в хотел Билдербергер през 1954 година. Тогава световният елит се събра, за да вземе решение за масовото унищожаване на човечеството чрез всичко онова, което човечеството консумира. Храна, вода, въздух. И то го прави вече брутално и естествено повсеместно. Ние сме обект на унищожение от този наш световен елит. Но пак повтарям, никога не се плашете от тези неща. Тези неща са в ход и колкото повече се плашим и паникьосваме, толкова по-голяма жертва им ставаме. Точно обратното, когато се обединяваме, ставаме по-силни и можем със силата на духът си да ги торпилираме. Не се изхвърляме. Тук оръжията вече не важат. Говорим за конвенционални оръжия. Когато човешката психика е силна, когато човешкият дух е силен, той става непобедим. Следващ зрител имаме ли? Да. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. Господин Ставилов. Заповядайте. Отвличанията, така вече отвличания, от рептилиите ли или от нормалните, светлите се извършват? Благодаря ви за този въпрос. Светлите сили никога не правят такива интервенции. Всичко, което е свързано с така наречените абдукции или отвличания на земни жители и естествено свързано с качване на техни кораби, отвличане на техни планети, извършване на зверски експерименти с човечество и така натам, се извършва, скъпи приятели, само и изцяло от регресивните извънземни цивилизации. Те консумират човечеството и ни правят луди в много отношения. Повярвайте, добрите сили следят много внимателно какво се върши и благодарение на това, че те имат и корпуси за бързо реагиране, ние все пак сме защитени в една или в друга степен. Заповядайте, следва зрител.
Да. Слушам ви. Добър вечер, господин Станов. Здравейте, добър вечер. Значи, мене ме интересува един въпрос. Има ли в България човек, който осъществил такава връзка с извънземни? И евентуално, ако има, не са ли в състояние да помогнат, да речем, при лечението на хората с рак? Тъй като в момента нашата медицина е безсилна, бих казал, или пък може би да има лекарства и не ги предоставят, но просто смъртните, каквито сме ние всички. Какво би ти ме отговорили на тези два въпроса? Благодаря ви, предаване и лека вечер. Благодаря ви. Контакти с българи, с космически кораби е имало, дори със светлите същества, скъпи приятели. И се получава така, че немалко хора, които си траят и които ги е страх да коментират в общественото пространство, аз познавам поне 2-3 човека, които са излекувани от извънземни сили, които са страдали от изключително тежки заболявания, не рак. Визирам други тежки заболявания. Тези хора са били излекувани. Аз казах и пак ще повторя. На нас ни се ние сме подпомагани всячески. Отделно от извънземните светли сили от Галактическата федерация, на нас ни помага, изключително ни помага духовната иерархия. Визирам архангели, ангели, сили, власти, престоли, херовими, серафими. Цялата тази божествена свита стои отстрани, наблюдава нашия живот и винаги се намесва по всевъзможни начини, за да ни се подпомагат нашите ежедневни действия, включително и здравето ни. Следва зрител. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. На телефона? Да, заповядайте. Слушам ви, госпожа. Искам да ви попитам по въпроса за царичената дупка. Какво е вашето мнение? О, Боже, пак ли царичина? Добре. Ето ви бързия отговор и помнете всички. Царичина беше едно предизвикателство, което беше отработено от една страна достойно от българската армия. Българската армия отработи този феномен предизвикателство както трябваше. Въпреки, че той в последствие се политизира, друг е въпросът, че там нямаше нищо. Не е и имало. И не дейте да мислите, че само нашата армия отреагира на това предизвикателство по този начин. Така са реагирали или подобно на нашия отговор към предизвикателството са отреагирали и тогавашната или бившата съветска армия и норвежките сили, които също копаха. Така че аз смятам определено, че това беше един урок или по-точно проверка от страна на космическите сили, а може би и наземни сили, които си играха с психотронични оръжия върху нас, да проверят до каква степен ние сме зряли или не зряли. Ето това е царичина. А всъщност там в дупката нямаше и няма и никога не е имало нищо. Следва зрител. Имам още малко време, заповядайте. Да, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер. Трябва да се обажда. Интересуваме, има ли извънземни между нас и с човешки облик ли са те или изглеждат по някакъв друг начин? Много ви хубав въпрос, госпожа. Отговарям веднага. Има извънземни измежду нас. И те приличат до такава степен на нас, че дори специалисти много трудно биха ги различили. Давам ви конкретен пример. В Пентагона висши военни се разхождат по един от коридорите и си говорят на тема извънземни. Единият, който е бил изключително вещ по въпроса обмен на технологии с представители на извънземни сили, подсказва на другия, ами ние току-що се разминахме, ето тези двамата са извънземни. Можете да си представите, онзи направо бил генерал човека, онзи направо се шешардисал. Така че извънземни има измежду нас,
скъпи приятели, и заради това аз съм изключително оптимистично настроен относно нашето оцеляване. Заповядайте, в ефир сте. Добра вечер, професор Стаменов. Добра вечер, господине. Благодаря ви, че информирате нас, обикновените зрители, с всичко онова, което става по земята и особено с нашите съдби, което е лично наше задължение. Така. Понякога ми става обидно за това, че хорицата, обаждайки се интересуват, но не проявят малкото желание да прочетат някои неща, да се информират и да бъдат по-осведомени за себе си, за да могат да се предпазят от евентуалните неща, които ми предстоят. Бих помолил зрителите ви да вземат да прочетат тайните протоколи на сионизма и да го сравнят с съвременните тайни протоколи от така наречения план РАН ЪП и ще разберат за какво става въпрос и ще вникнат много повече в темите, които вие обсъждате и се опитвате да им отворите очите. Благодаря ви, господин професоре. И аз ви благодаря, господине. Вие сте един буден наш съгражданин. Аз ви познавам. Вие доста често звъните и поставяте изключително важни въпроси. Да, нашият съгражданин, скъпи приятели, е изключително прав, защото ние малко четем, ние малко се просвещаваме. И точно това е нашата ахилесова пета, точно от това, точно от такива непросветени и малоумни хора, които живеят в този свят без да знаят и те защо. И които не се интересуват дори, както каза Уилям Милтън Купър, от това, че преки потерпевши от всичките золюми на елита са преди всичко децата и подрастващото поколение. Виждате ли, за това е казано, че информацията е оръжие. За това е казано, че посветеният човек е зрящ човек и той никога не може да бъде измамен. Повярвайте, ако ние сме зрящи, силни и духовно извисени, тогава въпросът отива в друг план. Айде да чуеме още един зрител. Имаме още една-две минути. Заповядайте. Заповядайте. Да? Да, слушам ви. Професор Стамов, разбира се? Да, разбира се. Да. Искам да ви попитам как мислите по един въпрос. Дали нашия вид идва от Марс? Дали нашия вид е унищожил една планета, пренаселил се тук и може би ритът на тази планета да бъде унищожена от нас? Вие какво мислите по въпроса? Аз имам и аргументи за тази тема, но искам да чуя и вас. Това ли е въпросът? Ви отговарям веднага. Да, имате право, господине. Планетата Земя е заселена от немалък брой марсианци по времето на Атлантида. Някои казват преди 60 000 години, други преди 30 или така натам. Не е важно кога. За нас е важен въпросът, че планетата Земя действително е интервирана от марсианския вид, т.е. от оцелелите след марсианската катастрофа и те продължават да живеят тук, вече абсолютно пригодени в човешки тела и абсолютно забравили повечето от тях своето минало. Но искам да кажа, че не цялото човечество е марсианско. Ние сме копродукция. Ние сме съчетание на генетика, на извънземна генетика на много космически раси. Скъпи приятели, беше ми показано, че трябва да приключа своето предаване в 19:25. Аз ви благодаря за изключителната активност, благодаря ви за изключително важните въпроси, които поставихте и очаквайте следващият випуск на дневниците на уфолога, защото ще ви покажа много интересен видеодокументален материал, който до тогава ще бъде обработен с детето Индиго от град Варна. Благодаря ви, довиждане до следващата неделя.